XXL журналиста. Будличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, меродията във всяка манджа. Ужасът на всеки депутат. Бъдещият носител на Пулицър. Кото Ошото на българската журналистика, неизбежният Караколев. Страшилището с микрофона. Православната църква празнува днес Богоявление – Йорданов ден, който е третият по значимост християнски празник през годината. Той е един от 12-те господски богородични празници, известен с имената Кръщение Господне, Богоявление или Йорданов ден. Според библейската легенда на този ден Исус Христос е кръстен във водите на река Йордан от Йоан Кръстител. В момента на кръщението небето се отваря и Светия Дух слиза върху Христос във вид на гълъб, а от небето се разнася глас. Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. От тук идва и названието на празника Богоявление. Празникът Богоявление има най-древен произход сред празниците на Православната църква. Макар сведенията за него от писмените паметници да са твърде оскъдни, достатъчно ясно свидетелства за него църковният писател Климент Александрийски. Той говори за празнуването на месианството или за божествеността на Исус Христос при кръщението му в река Йордан, отбелязано от християните на 6 януари. Църквата в Египет е дала и древното име на празника – празник на светлината, на славянски просвещение. То се е запазило у нас и до днес, наред с наименованието Богоявление. Днес празникът е наричан още Кръщение Господне и Йорданов ден, а в различни места на страната – Кръстов ден, Водици и Водокръщи. Според народното поверие, през нощта срещу Богоявление в глуха доба небето се отваря и всеки, който го види, ще получи от Бог това, което си пожелае. Вярва се още, че тогава водата спира, пречиства се, след което придобива голяма сила. Затова денят е известен като Водици или Водокръщи. За здраве всички участват в освещаването на водата, когато след празничната черковна служба свещеникът хвърля в нея Светия кръст. Въпреки обичайният за този сезон студ, млади мъже скачат във водата и изваждат кръста от нея. Който го извади, бива честит и здрав през цялата година. Болни се къпят във водата, където е хвърлен кръстът. Ако хвърленият във водата кръст замръзне, това предвещава здраве и плодородие през годината. Ако времето е студено и сухо, приема се като знак за плодородна и добра година. Накрая с китка босилек свещеникът поръсва хората за здраве. Йорданов ден се смята за последен от периода на така наречените мръсни дни. Срещу празника е третата, последна кадена вечеря. Към постните ястия на нея се прибавят орехите, суровото жито и недогорялата свещ от предишните кадени вечери. Обредната трапеза включва прясна пита, колачета, сърми, кисело зеле, пълнини чушки, зеле, фасул, орехи и вино. Имен ден празнуват Йордан, Йорданка, Данчо, Дана, Боян, Богдан, Богдана. Здравейте, уважаеми зрители! Честито Рождество Христово и честита Нова година на всички приятели, съмишленици, съидейници, на абсолютно всички. Искам също така да честитя имения ден на всички, които празнуват днес на този светъл празник. Също така, по-специално искам да честитя на моята баба Йорданка Караколева, както и на моят братовчет, моят първи братовчет Даниел Караколев и на Данчо Ангелов, с който се чух преди секунди преди да започне предаването, уважаеми зрители. Но до тук завършваме с позитивните и добри неща. Малко преди светлите празници, преди Коледа, на последната сесия на Общинския съвет в Петрич, уважаеми зрители, знаете ли какво се случи? Един народен представител от ВМРО надмина Ангел Джамбаски. Надмина това, че Ангел Джамбаски шофира пиян. Заместник-председателят на партия ВМРО Ангел Джамбаски, който е евродепутат, който кара пиян своя автомобил и за малко едва ли не блъсна и някакви хора, защото се качи да шофира с 1,5 промила в своя автомобил да кара. Но един негов съпартиец, който сега стана депутат, Стоян Божинов, от няколко месеца, от 2 месеца може би е депутат той, преди това беше общински съветник в Петрич, този същия Стоян Божинов, знаете ли какво направи? Точно няколко дни преди Коледа си позволи да обижда и да псува свой бивш колега Светослав Шарков, общински съветник от ГЕРБ в Петрич. Уважаеми зрители, не трябва ли да се помирим? Да бъдем наистина патриоти, както всички българи трябва да бъдат патриоти, по принцип, според мен. Но с този Стоян Божинов, не знам как може да се нарича патриот, както самите ВМРО казват, че са такива, и да псуваш по време на общинска сесия, той учил като гост, защото вече не е общински съветник, а е депутат. Сега нека, колеги, да видим това видео, за да стане по-ясно на хората за какво става въпрос.
Новоизлюпеният депутат от ВМРО Стоян Божинов е напсувал своя бивш колега от ГЕРБ Светослав Шарков по време на последната общинска сесия на местния парламент в Петрич. Това се е случило само няколко дни преди коледните и новогодишните празници. Вижте цялата случка едно към едно. Изказването, реплика, дуплика от декларация. Бяхте против осветлението. Господин Божинов, моля ви. Господин Божинов, моля ви. Няма да ти отговарям на теб, отговарям на него. Колеги. Омраза ми от вашите циркове. Вие сте циркаджи. Колеги, моля ви. Чакай, господин Божинов, моля ви, без обиждане, какво копене, моля ви се. Обиждате колегия, до вчера вие бяхте в тази бланка, с тази зала. Моля ви се. Няколко дни след инцидента, сайтът ПИК написа, че граждани на Петрич са поискали оставката на депутата на ВМРО Стоян Божинов заради обидните реплики към общинския съветник от ГЕРБ Светослав Шарков. Така, уважаеми зрители, понеже телевизия Алфа е сериозна медия и търси всички гледни точки. Сега ще вече разбирам, че на телефонната линия е Светослав Шарков, обиден е Светослав Шарков. Тези дни ще търсим и Стоян Божинов да каже и той неговата теза, защо е обидил по този начин. Чу се тук на аудиозаписа. Господин Шарков, чувате ли ни? Да, чувам ви. Здравейте, благодаря ви, че се включихте в нашия ефир. Да обясните на нашите зрители как се стигна до това Стоян Божинов, който беше, е бил ваш колега в Общинския съвет, сега вече депутат, да ви обиди. Вие провокирахте ли го с нещо? Какво се случи? Как точно се стигна до тази обида? Добър вечер, първо. Добре. На зрителите на телевизия Алфа. Първо искам да поздравя всички именици по случай Йордана ден. Да бъдат живи и здрави и много успех. Благодарят. Ами, по принцип не съм го провокирал на господин Божинов. Взех думата на сесия във връзка с несъществуващ проблем, който те дъвчат от, може би, повече от една година. За кой проблем става въпрос? За крематориум. Става въпрос. А няма нищо входирано в община Петрич във връзка с този крематориум. Докато се опитвах да се изкажа, той постоянно ме репликираше. Дори се наложи да му кажа, че не говоря на него, и той тогава ме нарече буклук. Настъпи един хаос в заседателната зала. Аз им казах, че омръзват тия циркове на хората и той тогава ме каза, че съм мръсно копеле. Това за мен не е нормално отношение от един депутат, човек, който трябва да е народен представител, нали, народен избранник. Да, да. Трябва да представлява народа и да говори по този начин, да обижда, да псува друг свой колега. Вие сте му бил колега, доколкото знам, той е бил също общински съветник, нали така? Преди да стане депутат. Да, 4 години бяхме колеги, мандат 2015-2019. Да, вие сте били близо 4 години, може би заедно колеги. А, при това той как се е държал с вас? Ами, никога не се е държал добре. Тоест, поведението му е някакво подобно. В смисъл, до такава степен не е стигал, нали, да ме обижда. Но политиката му е, която води, той е такава на злите езитки. А има ли други такива спречквания с други хора? Не си спомням. Да. Ами ние ще след това ще се чуем. До такава степен. Аха, чак до такава степен. Ами ние ще се... Преско не е имало, имало е. Но до такава степен... Аха, може би сега е ескалирало нещо. Но вие имали сте преди връжда с него, някаква друга връжда? Имали сте някакво скарване? Не, само... Да, по време на комисиите сме имали спорове по точки, но... Той никога не е предлагал нищо градивно, така че затова не съм влизал с предъкания с него. Е, дадено, едно е спор, друго е скарване, нали? Да направим някаква разлика, доколкото разбирам от вас, не сте имали скарване, но просто някакъв спор по някаква точка, което си е нормално между общински съветници, депутати и каквото и да е. Да, ние го разбираме за нормално, явно той не. Да, явно за него това е, ако нещо не му се угоди, може би... Почва по друг начин, така ли? Така го разбирам от вас. Аз така го разбирам, аз.
Добре, добре. Последно да ви попитам, какво е мнението на хората за него в града като цяло? Той е от Петрич, нали? Да, не е от Петрич. Той е от едно село до Петрич, Първомай. Uh-huh, да, той е от Първомай, знам го село Първомай. Мисля, не мога да кажа какво е мнението. Има много различни мнения. Защото в сайта ПИК написаха, че хората му искат оставката. Явно вече той е нежелан там. Да, говори се и това. Има го в... Коментират го. По заведения, по кафета, къде съм се срещал с хора. Има ли някакви реакции за това, което направи? Явно има някакви негативни реакции, така ли? Да, има негативна реакция. Аха. Какво ви казват хората? Когато вас видят... Питат ме дали ще го съдя. Аха, вие ще го съдите ли? Най-вероятно. Консултирал съм се с юристи. Въпрос на време. Предполагам, че ще внесем жалба. Аха. Сега. Добре, благодаря ви, господин Шарков. Надявам се да, ако пак се случи до някакъв казус или развитие по този случай, пак да ви включим по телефона или пак да гостувате при нас в нашото студио. Ние сега ще запишем и ще звъним и на други ваши колеги. Надявам се да ни вдигнат, да кажат какво се случва точно в Общинския съвет в Петрич. Благодаря ви. И аз благодаря. Приятен вечер. Благодаря, всичко хубаво. Чухте, уважаеми зрители, Светослав Шарков. Сега ще звънем и на Георги Тренчев, който е председател на Общинския съвет в Петрич. Както чухте в самото видео, той казва на Стоян Божинов от ВМРО. Как можеш да го наричаш по този начин? Даже не искаме да я употребявам тази дума. Защото тази дума означава нещо, което е доста обидно към някое дете или към някой човек, който няма родители. Това е доста обидно нещо, но в случая дори не е така, защото Светослав Шарков има майка, има баща. И ако наистина се докаже, защото на видеото се чува как той ги изрича тези думи, ако се докаже, че е той, че не е някой друг или нещо, не знам, не съм адвокат, но ако се докаже, наистина той има правото да го съди. Ето, разбираме, че на нашата линия е председателят на Общинския съвет в Петрич, Георги Тренчев. Здравейте, господин Тренчев! Здравейте! Здравейте! До сега разговаряхме и с Светослав Шарков, който беше обиден от Стоян Божинов. Поне това се разбира от видеото, което слушахме ние. Вие като председател на Общинския съвет се чува, че казвате не дейте да го обиждате с тази квалификация, нали? Да. Която започва с буквата К. Да ни кажете вие какво се случи, какво видяхте? Вие бяхте там най-близко. Не, аз не бях най-близко. Не най-близко, но сте бил свидетел. На трибуната. Да. И много ясно и отчетливо чух, нали, какво каза колегата и му направих забележка. Тя се чува на записа. На записа се чува как вие му казвате, не дейте да казвате това, нали? Тази обида. Защото за мен беше пресилено, че господин Божинов ми е колега, 4 години бяхме заедно в предишния общински съвет 2015-2019. Шарков също беше общински съветник и тази квалификация към колега малко ме притесни от господин Божинов и затова му направих забележки, защото беше неуместно. Залата беше пълна пред новогодишните празници и имахме интересни точки за значение за община Петрич и в залата присъстваха много граждани. Но и тази квалификация от господин Божинов не беше уместна, просто много емоционално изказване. Но даже не беше изказване, той скочи отзад, нали, от последните редове. Добре, вие чувал ли сте до сега, докато той е бил общински съветник, подобни негови изказвания? Или някакви такива прояви подобни? Той беше ни опозиция винаги 4-те години, но чак до такава ескалация, нали, до такива квалификации в зала, нали, не се е стигало. Просто и аз за мен нямам лично обяснение точно какво се получи, защото проблема възникна по точка, по изказване, което не беше по дневния ред на сесията, беше във връзка с една друга тема. И не мога да си дам обяснение, нали, поведението на господин Божинов, който толкова провокира, че чак скочи, нали, на колегата. То е една тема, която се тъвчи от сума ти време в община Петрич. Нали, която се изчерпа дори. И може би и затова колегата Шарков така реагира, нали, защото имахме по-важни теми и пак се повдигна за крематориум и господин Божинов избухна отзад. Добре, де факто, колкото разбирам, господин Божинов...
Моля? Господин, доколкото разбирам, господин Божинов казва, че ще има, че се създава крематориум на територията на община Петрич, а това не съществува, така ли? Това го нямаше в дневния ред такава точка. Тя се дъвчи в по медии. Господин Пръчков, кмета на община Петрич, заместник кмета Минка Сълджоров излезнаха с публикация в пресата, обясниха на обществото. И просто колегите, дори по нашия правилник, когато се има изказване от граждани, които искат да вземат отношение на сесията по точки извън дневния ред, Общинския съвет гласува, аз подложих на гласуване, дали да вземе думата на господин Петров, но след като определя, че точката изказването е важно, нали, нека да чуят гражданите, дадохме думата, но те се повтараха. И колегата Шарков взе думата и стана това допустимо поведение от страна на господин Стоян Божинов. Ага. Просто аз нямам обяснение той, нали, защо така скочи отзад. Но... Да. А има и друг проблем, който аз не мога да си дам обяснение, защото парламентарно групата на господин Божинов има трима представители в Общинския съвет, можеха да станат, да си вземат думата по правилник. Нали? Те защо го направиха чрез изказване на граждани, няма обяснение. Но не беше приятно в навечерието на новогодишните празници да се случва това. Това е някои дни преди Коледа, нали така? Не, то е след Коледа, точно Стефанов ден. Да, точно Стефанов ден, между Коледа и Нова година, да, разбирам. Между Коледа и Нова година, на вечерта на новогодишните ни празници. Грозна постъпка, доколкото разбирам грозна, аз. Грозна, да. Добре, ако имате нещо друго да кажете, кажете... Не, просто аз очаквам поне колегата Божинов едно извинение към колегата Шарков, 4 години сме били колеги, нали, да дойде, да известиме. То няма никакъв отзвук, само по това се пише, но грозно. Но да, доколкото разбирам, ние сме единствената телевизия, която го показва това. На колегата, господин Тренчев, доколкото разбирам, ние сме единствената телевизия, която го показва това. И тук медиите на местно ниво го показаха. От националните телевизии, БНТ, Нова, BTV, Канал 3... От телевизии, се обаждате, да. Да, няма други телевизии. Няма други телевизии. Да, добре. Но господин Божинов да гледа. Ние се познаем и с него. Тук сме от едно село. Да той да се извини на колегата, защото да, емоционално беше. Но той е прав. Мисля, че господин Божинов сбърка. Да. И той като депутат и следва, нали, колеги да дойде, да се извини на колегата. Ако не иска лично, поне да дойде в Общинския съвет да се направят една среща. Мисля, да. Това е най-доброто колегиално отношение между колеги. Добре. Добре, благодаря много, господин Тренчев. Всичко хубаво, приятно вечер. На вас, лека вечер. Така, сега ще наберем и Велик Личков, който е общински съветник, трети мандат в Петрич. Уважаеми зрители, чухте какво каза председателят на Общинския съвет Георги Тренчев, който каза, че даже са от едно село с Стоян Божинов, който е обидил Светослав Шарков, Стоян Божинов, който е от партия ВМРО и е с много грозни квалификации, които са почти псовни или даже мога да кажа псовни, е напсувал Светослав Шарков. Уважаеми зрители, чухте и председателят на Общинския съвет Георги Тренчев, който каза, че трябва да се извини. Трябва господин Божинов, Стоян Божинов от ВМРО да се извини на Светослав Шарков за тези свои реплики. Тано село се и го приканва той да му се извини. Така, вече имаме и господин Личков. Здравейте, господин Личков! Здравейте! Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители, да. Благодаря. Вие сте бил там някъде на близко, доколкото разбирам, на 5-10-20 метра максимум от място на събитието, където се случили тези обиди, псовни и така нататък от Стоян Божинов към Светослав Шарков. Да разкажете малко. Да. Бях на въпросната сесия. Какво да ви кажа? Ами, представете си, това е след коледните празници, преди Нова година, една сесия. Всички настроят ни празнично, коледно. Знаете, след такива хубави празници всички отиват и искат да направят нещо добро, хубаво за жителите на общината. Сме се събрали да решаваме техните проблеми. Над 50 точки имаше на сесията и представете си,
колегата общински съветник Светослав Шарков изказване прави и след няколко думи от микрофона, даже аз не помня какви думи казва, защото от залата се чуват едни крясти викове, обидни думи. В първи момент аз останах засрамен общински съветник, общински съвет Петрич, да се случва това нещо. Ето, буквално засрамен бях. Следващия момент, като разбрах от кой са репликите, бях шокиран. Буквално общински съветник, бивш колега, сега народен представител, да обижда, отваря на сесия, общински съветници, бивши колеги, медии, публика, хора, граждани. Буквално бях шокиран. Да. Добре, а вие сте трети мандат, доколкото разбирам, общински съветник, нали така? Да, трети мандат съм общински съветник. До сега виждали ли сте нещо подобно? Не знам дали е за добро или за лошо, но аз съм, не знам, така съм възпитан да уважавам институциите. За мен общински съветник е институция и тази институция се решава всички въпроси, проблеми, бъдещето на община Петрич, на нейните жители. Аз съм свикнал да уважавам тази институция. Общински съветник е свята дума за мен. Това е уважение, да, добре, респект. Добре. Разбирам ви. Да, така е, така е. Добре. Но до сега за три мандата вие чували ли сте? Случвало ли се нещо такова в общинския съвет? За жалост, случвало се. Чувал съм буквално преди, не знам, половин година или десетина месеца преди тази сесия и по моя адрес имаше такива обидни реплики от същия. А пак от същия се е случило това нещо, така едно мое изказване, той стана, отправи няколко обидни реплики. Сега не мога да си спомня какви точно, но имало е, случвало се предишния мандат общински съвет, когато бяхме, пак от въпросния колега общински съветник тогава Стоян Божинов. Значи това е рецидив за, за него, не е за първи път, така ли? Ами да, за жалост не е за първи път. Оня ден ми се обадиха приятели от Благоевград, станахте известни петричани за въпросния случай. Не с това искам да са известни петричани, но за жалост станахме свидетели на едно такова грозно поведение, грозна сцена от страна на депутат, народен представител. Представител за мен е недопустимо, но да. Не знам какво е посланието. Какво послание отправяме към гражданите, към младите, хората, към хората виждат, хората виждат. Всички хора. Както и Георги Тренчев, председател на Общинския съвет, каза, че ние сме телевизия Алфа, единствената медия, единствената телевизия, която показва това. Друга телевизия, да, доколкото разбрах, не е показвала за този случай нищо. Само по някой друг сайт се е появило. Радвам се, че реагирате. За мен е редно да се реагира, да се покаже грозното, което се случва около нас и да се вземе най-малкото поука, да си вземат и граждани, да знаят, че това не е редно. Не трябва да се прави така. Утре представете си, идват други хора, викат в залата на общински съвет, кръщението виждат и откъде са се научили от депутата, примерно. Да. Взели пример. Ама това не е, за мен не е нормално. Добре, господин Личко, благодаря ви много. Може да се чуваме пак, ако има развитие по темата. Благодаря, благодаря много и всичко хубаво ви пожелавам. Така, чухте, уважаеми зрители, сесия на Общинския съвет в Петрич на Стефанов ден, на 27 декември, между Коледа и Нова година. Значи хората искат да работят общински съветници в Петрич, а депутата Стоян Божинов от ВМРО, който е в близо един месец в почивка, до 15 декември е първият работен ден на депутатите, на 240 човека, които вземат по 7-8 хиляди лева минимум заплата и нагоре, заместник-председатели и председатели на Народното събрание вземат над 10 000 лева заплата, той се чуди какво да прави. Представете ли си с 7-8-10 000 лева заплата, чуди се какво да прави и ходи в Общинския съвет на Петрич, за да се заяжда, за да обижда и за да псува. Този същия Стоян Божинов от ВМРО. И вие преценете, уважаеми зрители, дали това е нормално. Аз ще помоля колегите да пуснем двама-трима зрители, сега да изпишем телефоните, защото щяхме да имаме още 2-3 теми днес. Но понеже тази тема се разработи и стана, видяхте цялата тема, ще търсим и Стоян Божинов, ще търсим още реакции по тази тема, защото наистина е интересна, не мога да кажа, но една вулгарна тема по-скоро, уважаеми зрители. Една проблемна тема за обществото ни. Защото ние се чудим защо сме на това място, примерно по свобода на словото. На 111-то място по свобода на словото е българската журналистика. Защо в България заплатите са ниски? Защо пенсиите са ниски, уважаеми зрители?
Е, защо? Заради такива хора, които са ненародни представители и се държат като някакви васали. Отишъл в общинския съвет на Петрич и нарича с Букук и с някакви други псуни, които не искам да ги изричам дори, нарича общинските съветници. Колеги, да покажем на телефонните номера, да видим някой зрител дали ще се обади по темата. А утре ще имаме доста още други интересни теми, които ще засегнем. Но може ли малко след Коледа, след Рождество Христово, уважаеми зрители, след това причакаме да новата година да започне. Чакаме, нали, 2020 година, нещо ново да се случи в България. Държавата ни да тръгне по някакъв много добър път. И изведнъж какво се случва? Един от тези, които ни управляват, един от депутатите от управляващата коалиция, от ВМРО, господин Божинов, новоизлюпеният депутат, той се държи като господар, господар в Петрич. Той ли е шефът на Петрич? Е, сега да чуем, имаме и зрител. Здравейте! Той партия трябва да се закрие, не верю. За вас нормално ли е това поведение на Стоян Божинов? Ало? Ало? Да? Тая партия трябва да се закрие. Изобщо да ми съществува по ВМРО и той Таракачанов. Добре. Ако нещо друго имате да кажете? Поздравявам Караколев. Живи здрав. Благодаря. Благодаря ви, господине. Всичко хубаво на вас и новата година. Дано да ви донесе много щастие, късмет, здраве и успехи във всяко едно начинание. Така, ето чухте зрителят какво каза, че тази партия ВМРО, така нареченото ВМРО, защото това не е ВМРО, защото това не е истинската партия ВМРО. Много мои колеги са правили разследвания. Тук в студиото на Еделник са идвали хора от автентичното ВМРО с документи, за да покажат кое е истинското ВМРО. Ето, човек, така трябва да закрие това, така е наречено ВМРО. Имаме зрител, здравейте! Добър вечер на нашите зрители. Бих изразила собствено мнение по въпроса за така нареченото уреждане на лични сметки. Може би не са лични, но могат да бъдат приведени по най-различен начин отношения между хората вече в партиите и между партиите. Дали е политическа основа, дали е лична, дали е бизнес, ние като зрители нямаме идея за това. И не можем да вземем отношение по този въпрос. Само наблюдаваме ниската култура на нашите избранници, дали наистина ние сме ги избрали или са назначени като администратори, отделна задача. Да, отношенията между тях, госпожо, наистина мен не ме интересува, честно казано. Но според вас нормално ли е тези хора да се обиждат и да псуват? Неприятният опит да бъда лошо третирана, така се каже, от чуж граждане. Когато отидах при адвокатката, тя каза, добре, за лошите действия можем да направим нещо, но за лошото възпитание каза, аз ли да възпитавам този човек? Така че дори и те не могат съдиме за лошото си морално поведение. Защото там вече има човешки отношения, а ние за тях нямаме съдебни процеси. Да, добре, благодаря ви много за мнението. Ето, да, чухте и тази зрителка, която каза, че наистина за лошото възпитание не можем да отговаряме аз, тя или който и да било. Но за мен лично, честно, един човек, който се нарича патриот, партия, която се представя за патриотична, макар по своите дела тази партия да е показала много пъти, че не е точно такава, не може този депутат да се държи по този начин и да обижда свои бивши колеги, да ги псува, уважаеми зрители, по време на сесия, която е между Коледа и Нова година. Имаме сега зрител, здравейте! Искам да кажа две думи за това момче, което води програмата на Алфа. Това пълното момче. Как се казваш? Кара Иванов ли беше? Може ли да се представите, господине? Чувате ли ме? Да, може ли да се представите, как се казвате? Не, срам ме. Не мога да се представя. Ами, щом не може да се представите, защо се обаждате тогава? Имаме ли друг зрител, уважаеми?
Аз ви питам за въпрос във връзка с темата. А вие не може да се представите, не знаете, този човек беше на някои ръки или на някои водки. Сега хора, които са в нетрезво състояние, тук не е някоя друга телевизия, където има пияни водещи и с тях трябва да си водите някакъв разговор на маса. Тук имаме някаква тема, господине, и тази тема, ние сме задали тази тема и се задават въпроси. Пускаме също така, ние правим такъв жест от наша гледна точка, че днес можехме да пуснем още някои теми, имахме готови, но искахме да чуем зрителите, искахме да чуем мнението на зрителите, защото за нас зрителите са най-важни. И просто да кажат те какво мислят по тази тема, защото тази тема стана интересна, както видяхте и цялото предаване за е. Но в следващите дни може по някоя друга тема да стане интересно, на нея да говорим, но все пак вие знаете моето име, аз се казвам Николай Караколев. Ако говорите за мен, представете се как се казвате и вие, от кой град сте, ако искате кажете на коя партия сте симпатизант, дали на ВМРО, дали на някоя друга партия, кажете това нещо, не е проблем. Ако искате, ще се уредим някъде среща, ще ми дам един автограф или снимка, ще си направим, няма проблем, аз съм със всеки човек или да си кажем по някои думи. Това е най-елементарното нещо от уважение и така нататък. Но никой никога нищо не съм отказал. Но да се държите така грубо, тук вие бяхте пиян, сричахте, фъфлихте в ефир, не знаехте какво искате да кажете. Ами, защо губите време? Сега можехме да свържем още някои зрители по темата. Сега трябва да спрем телефонната линия, защото напреднахме така или иначе с времето и други зрители да не могат да се изкажат по темата. Защото вие пиян, влизате и в предаването и почвате с вашите глупости. Ами не става, уважаеми зрители. Сега взехте времето на тези зрители, които мислят, които имат мозък в главата. За съжаление има и хора като вас, които се напиват. Дали са представители на ВМРО или на някоя друга партия, мен не ме интересува. Но такива хора се обаждат на някои ръки, защото нямат какво да правят. Нямат, примерно, жена до себе си, с която да използват своя интимен живот, да го употребяват. Нямат, примерно, деца и така нататък. Нямат за какво да мислят. Напиват се и звънят в разни предавания. Има 20-30-50 човека в България такива. За наш късмет не са повече от 50 човека, защото българите са умни хора. Не всички са като вас, зрители, който се обадихте, пиян на мутика тук, за да развалите това. Други хора се обадят по темата. Така, уважаеми зрители, нека да не се разваляме настроението с някакви хора, които се обаждат пияни и така нататък. Днес е хубав празник, Богоявление, Йорданов ден. За кръста скочиха доста смелчаци в София на езерото в Дружба. Сега искам да завършим с видеото, да видим кой е победителя, кой хвана кръста в Дружба, кой ще има късмет, кой ще има здраве тази година, кой бе смелчагата, който хвана кръста. За трети път Александър Лебешковски извади кръста от ледените води на езерото в столичния квартал Дружба 1. Той успя да се пребори с останалите 51 участници. Стотици дойдоха да наблюдават ритуала за Йорданов ден, който традиционно се провежда при Дружбенското езеро. Велик си, Господи, чути са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. След услужването на Великия Богоявленски водосвет започна най-атрактивната част от ритуала за Йорданов ден – спасяването на кръста от ледените води на езерото в Дружба. В надпреварата се включиха 52 участници, най-младият от които бе на 19 години, а най-възрастният на 79. Победител обаче за трети път стана 22-годишният Александър Лебешковски. Ами, всяка година различно растем, нещо ново научаваме, опита се трупа и се радвам, че това е част от моето израстване. За благотворителност вложи средствата преди 2 години, които спечели, да. Какво постигна? Благодаря ви, че го отбелязахте това. Тази година тези пари отново ще отидат за благотворителност. Казва се Сдружение за деца с онкохематологични заболявания. Те са мои приятели, мое семейство вече. Моята фамилия е лесно разпознаваема, обръщам се към всички. Нека ме намерят във Фейсбук, който има желание, нека да дари пари. Тази сума отива искрено и сърдечно в това сдружение, което помага на деца, които се възстановяват след онкологично заболяване. Наистина, благодаря. Александър Лебешковски. В Фейсбук ще видите, снимката ще ме намерите много лесно.
моля ви хора, помагайте. На 22 години си. Хикс Хиксел журналиста. Будличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, меродията във всяка манджа. Ужасът на всеки депутат. Бъдещият носител на Пулицър. Кото Ошото на българската журналистика, неизбежният Караколев. Страшилището с микрофона.